И съм му се запомец, а и бил на човека, който е спрях. Въпреки, че имаше напис от посолството и тогава и казах, ама вие сте против социалния въпрос. И аз се направих му и питам, кой е социалния въпрос? Ами, това са равенството на половете. Викам, извинявам, сега на мен са ме възпитавали, така пише в книгите, че социалните въпроси означават пенсиите на хората, социалните помощи на социално слабите, за хората в неравностройно положение, то това е социална политика. А избора на пол, психични избори, няма нищо общо с социалната политика. Тогава не клекнахме. Разбира се, посолството ми се отблагодари, като ангажира цялата си клиентела от соросоидни организации, на Прокопие в медиите, които започнаха една мощна кампания срещу време. И това даде някакъв резултат негативен. Само че аз не съжалявам, защото човек в живота си има две възможности. Да се държи като мъж или да се държи като тея, да не кажа какво, да набиждам част от представителите на нещо. Ние не сме кляни. Не сме отстъпвали. Тогава също искате да увеличава ток. Може би си спомнете, че тогава ние казахме, дигнете ли тока, защото няма никакво основание, да това не гуще най-ефектата. ЧЕС, ЕВИЕН, ДИАОН, бяха тогава. Няма никакво основание да това не гуще, няма никакво основание да се дигат си на тока. Дигнете ли това на тока или си тръгвани, правилното пада. Не се дигнете на това тока, нали? На всички тези неща, ние се успяхме да се преборим, въпреки че тогава имаше само 12 депутати в парламент. Само 12. Един от които беше и Стояна. Всеки ден е имало натиск, но ние бяхме решили, че има неща, за които може да направим компромис, но има неща, за които не може да правиш компромис. С интересите на обикновения българ не може да правиш компромис. Помните, че бяхме обещали да направим минималната пенсия от 164 лева, да я направим 300 лева. Въпреки, че се опитваха да ни обясняват, ама то няма нужда, ама то не може, им поставихме ултиматум, ако не се случи това, което на себе прави, не се разписали. Ние няма да гласуваме бюджета на държавата и ще падне правителство. Е, стана ли? Стана. Семейно подобното облагане, за което ще аз помня. Което и идеята му е не да даваме пари на циганите в гетата, да запратим 15 деца и да ги изхранваме, а да стимулираме работещите и учещи семейства. Защото това касае доходи на работещите семейства. Те получават бонус. А не го получават по енергетата, които се стигнали да правят деца заради социалните помощи. Деца да раждат деца, за да получават социалните помощи. Направи, направи. Тоест има разлика, да, не сме съвършени, правили сме грешки. Но има неща, правили сме и глупости включително. Да, карахме се и помежду си. Но никога не сме се отклонявали от нашите основни идейни принципи, на базата на които сме създадени преди 131 години. Не сме правили компромис с основни интереси. Не сме клякали на никой от върче. И сме се опитали това, което сме обещали в нашите програми, да го изпълняваме. Ето това е разлика. И сега много хора казват, ами то няма смисъл, те ще дойдат пак те същите негодници да ни управляват. Ами те точно това са. Те от 30 години се опитват да ни разделят. Защото те негодниците леко се сменят, но идеята ми и тактиката ми е най-съща. Първо разделяха хората на комунисти и антикомунисти. След 2001, като си дойде царя на монархисти и републиканци. Сега ни разделят на русофили и евроатлантици. Целта е хората с карани помежду си, те да могат да манипулират една или друга група, за да могат да гласуват за тях, а тези, които са отчаяни и вече им е писано, да не отидат да гласуват. Защото колкото по-малко хора гласуват, за тях е по-добре. ГЕРБ си има административната структура, наредените, фирмите, които контролират, чиновниците, които контролират, има си и фенове. По любов не са особено много, всичко останало е клиентела. Има и циганчета, които се продават, разбира се. А ДПС си етническа партия, те си има етнически електорат, плюс циганите, които също купуват. Но те имат интерес, ако може да гласуват 20%, 10% твърд партийна електорат и 10% и вот нормалните хора на гласуват, те да се управляват. И когато разсъждаваме, то нищо не да се променя, няма смисъл да гласувам, нека това разнесе тим. Че колкото по-малко хора гласуват, толкова по-сигурно тези ще продължат да ни мачат, да ни държат за бушите, да ни бъркат чоло. И аз като казвам, естествено, че ви агитирам да гласувате за ВМРО с номер 26. Но има хора, които харесват Поле или по-центристски партии,
Добре, намерете си друга партия, нормална, с нормални хора и гласувайте за нея. Излезте и гласувайте. Защото като не гласувате, същите наглеци, които ги виждаме как разсипват икономиката на държавата, разсипват сигурността на държавата. Аз няколко пъти го казвам, България няма нито икономическия, нито военния потенциал да участва в тази война и в която да е друга. Нито армията ни ще издържи, нито икономиката ще ни издържи. За да водиш война, трябва да имаш икономика, с която тази армия да я храниш и да я въоръжаваш и да я обличаш. Ние война не може да издържим, следователно трябва да напълни глупаци да се напушваме сами в един чуж конфликт. Те викат, ти си путинист и си русофил. Не, аз не съм нито путинист, нито русофил. Аз просто разсъждавам като човек, който гледа къде е интереса на българина и друго разсъждавам като бивш военен министър, който знае какви са проблемите в нашата армия, какво е състоянието на нашата. Не да приказваш за великата българска армия, но основният ти приоритет е да бъде как да вземеш оръжието на армията да го дадеш на Украина. Вие нали помните защо Пеевски и Борисов са в оставката на този украински чиновник Таганов? Не защото беше оставил армията без обувки. Не защото бяха забавили поръчките за дрехи. Не защото ни беше стигал заплатите, откакто стана министър, а защото забавил доставката на ръкавици за украинската армия. Е, кажете ми тези хора, които не мислят за собствената си армия. Защо трябва да ги оставаме да продължават да ни мачкат и да ни правят на маймуни? И то си зависи от нас. Така че, пак казвам, нашата цел е не само на тези избори да покажем ето ние на Рултан. Нашата цел е да покажем на хората и затова правим на тези срещи, че има смисъл да не се предаваме. Защото ако бяхме се предавали, нито щеше да има Илинденско Преображенско въстание, нито щеше да има отпора на гърците в така наречени петрички инциденти, нито щеше да съществува тази държава. Ако предишните поколения българи се предават, да, неприятно е, гадно е, виждаме едни безхаберници, които се гавят с нас, гледате в очите и те лъжат. Говорят ни за нов морал, а го гледате Киро. Преди два дни с 150 км убива човек и дори едно извинява и не казва. Но ти говорят за морал. Ти говорят за морал. Естествено за евроатлантически морал. За човешки морал не говорят. Да, това дразни всичко. Това отчаива много хора. Не искат да гласуват. Но ако не гласуваме и ги оставим, тези ще продължат да ни гасят. Не следващите 4 години. Много повече от 4. И вината за това ще бъде наша. Затова, уважаеми приятели, моят апел е на 9 юни, който българските хора е един превратен ден, нека да ги обърнем. Пак казвам, тези, които харесват това, което ние смятаме и говориме, да ни подкрепят с номер 26. Тези, които имат други виждания, нека да подкрепят някой друг. Но е важно да не ги оставим тези самодоволни нахалници, да смятат, че могат да ни правят на маймуни и могат да ни разиграват както си искат и могат да ни грабят когато си искат. Но това зависи от нас. Така че от мен е този призив. Вие решавате дали ще продължи това безобразие или ще го спрем. Да, може да не стане този път, но трябва да се опитаме. Ако не този, ще стане следващия. Защото, както е казал един велик наш предшественик от Вагнер, всяка една справедлива кауза побеждава един ден, но побеждава по-бързо, ако се бори за тази кауза. А от нас какво се иска? Не да нарамваме на пушката, като нашите дядовци, да фащаме баласки за пили, от нас иска просто до изборите всички онези хора, които разсъждават като нас, да ги мобилизираме и на 9 минути да намерим половин час, да гласуваме нищо повече. Благодаря ви и ви желая успех!